ден на всички, аз съм Бе програмър и тук започвам моята поредица по C++. В тази поредица ще ви разкажа за основните неща на езика C++. Така, ще използваме средата за програмиране CodeBlocks, която може да се изтеглите от тук. Ето този сайт. Линк ще има в описанието, description. И ето, вие трябва да изберете ето това второто. Сега ще ви покажа. Вау! Ето това второто. Така. И да се то ще се стартира. Добре. След като вече имате, трябва да създадете нов файл или project. Има два начина. Тук от началното да натиснете тук файл C++ source или от файл new file. Избирате пак C++ source. Тук избирате C++. Ако искате на C, можете да си изберете C. Но отделно ще говоря за C++. Името на файла изберете къде да си посейвате, тя си писано в документа. И това ще се казва youtube. Може да напишете .cpp, ако искате. Не е задължително. Така. Може да си добавите някакви неща. Да. Може да го добавите към project, който имате. И така, нека да започнем с Basic-а. Всяка програма на C++ започва ето така. Опа, грешка. Не. Така, какво означава всеки един от тези видове? Първо, include your stream. Include е команда, как превеждане беше изпълни, а не включи, добави. Тя се дефинира с DS или хаштаг пред него, include. И после се правят две такива, нали, по-голямо и по-малко. И между тях се пише нещо. Това нещо е библиотека. Има много видове библиотеки. Примерно Windows.cache. Гледайте, това тук са само те, които се почват с Win. Има C, вижте за какво става дума. И какво представляват библиотеките? Всяка библиотека има команди. Определени команди в тази библиотека. Защото, примерно, ако използвате команда, която я няма в библиотеката, която сте инклуднали, програмата ви ще ви крашне, няма да тръгне, ще ви даде грешка. Различните видове библиотеки имат различни команди. Примерно тази има основните команди. Тя всъщност е комбинация между библиотеката ostream и estream. Накратко да напишем две. Какво представлява ostream? Ostream е библиотека, за която може да се изкарва текст на екрана, а estream е да се въвежда от клавиатурата. И това е дефолт библиотеката във всеки, за начинаещите, това е библиотеката, която се използва. И нека да напиша, using namespace std. Някои команди се пишат ето така. Ако std да речем. Сега. Има много такива команди, които трябва да пишем std пред тях, защото те са в този namespace std. И ние просто, за да не го пишем това std на всеки ред, го пишем ето този един ред преди програмата, преди началото на програмата. И той на всеки ред автоматично ще слага ето това std и ще ни спести писане. Доста. Така, integer main. Какво представлява това? Това е самото тяло на програмата и всичко между тези две къдрави скоби
програмата го изпълнява. Всички команди трябва да са ей тука. Така, и return 0, какво представлява това? Integer main, по-нататък ще учим, че това е функция, а всяка функция, освен ако не е void, трябва да връща такова. Трябва да връща нещо спрямо от нейния тип. Ние сме сложили integer, което е integer, нали, с други думи на български цели числа, и затова връщаме 0, което е цяло число. Може да напишем 1, 10, всяко цяло число може да напишем. Така, сега нека да напишем нашата първа програма. Hello. Опа. Така, какво представлява това? Cout е такова. Команда, която е в библиотеката ostream за изкарване. Тут може сам човек да се досети, че като махнем сито остава out, нали, out от да го изведе на екрана, навън. Така, какви са тия стрелкички, т.е. по-малки, не всеки си ги мисли така. Това е информационен поток. Информационният поток представлява всъщност, казваме на програмата, така по-скоро различава, не знам точно как да се обясни, така казваме на самата програма, че това тук трябва да го покаже, да го сяутне между, ето така, като има информационен поток, програмата разбира, че следващото нещо трябва да го покаже. Така, ето това Hello World е текста, който искаме да покажем, нали, след информационен поток. Но защо е в кавички, ще ви обясня. Кавички, защото програмата, всичко между кавичките, всичко между такива кавички го разбира за текст. Всичко, което не е, ще разберете после какво е. Тук имаме пак информационен поток. Между другото, между всяка такава команда, може да напишете, примерно, ето така, може да напишете друг текст, ако искате. Но трябва между всеки такова, ако има така отделен текст, както ви направих, трябва да има такъв информационен поток. И аз понякога може да ги сбъркате с ето така, но не е така. И как се досещате? Аз го помня така. Стрелките сочат към Cout и то се запомня лесно. Така, и какво е това endline? Това endline е казва на програмата да спре реда. Да прекъсне реда, да не пише нищо повече на него. И сега ще ви покажа какъв е резултат от програмата, която сме написали. Да заедите. Да, Аваста се сети. Ай, чао. Ето. Изписани Hello World. Както казахме. Какво ли ще стане, ако го няма този endline? Сега ще обясня малко и за това. Ето ви, не остави празен ред. Както беше миналия път, имаше един празен ред. Така, endline свършва реда. Има още един начин да се запише. Ето така, но за него ще говорим по-късно. Сега нека да поговорим малко за ето това, как да пуснем една програма. Всяка програма, всеки език си има компилатор, който, нали, превръща кода в единици и нули, за да го разбере компютъра. Той разбира само единици и нули. Двоичната система. Така, ето това, ще го натиснем, го компилира. Що натиснем това, пуска програмата, а що натиснем това, ги прави и двете. Какво значи да го компилира? Да го компилира означава да го превърне в нова единици. Ама няма да пусне програмата, само ще го компилира, вижте. И готово. И, нали, после може да ще го натиснем така.
Но, пък ако натиснем само той, примерно ако сме добавили нещо ново, да речем Cout, Hello World, ако натиснем тук, то пак ще даде същото, защото новия код не е компилиран. Затова най-лесно, аз винаги правя ето така, да натиснем ето това F9, за да ги направи двете едновременно. Ето. Така. Ето така. Сега, нека да поговорим за променливи. Какво представлява една променлива? Променлива е клетка в паметта или кутийка, която има съответно стойност, име, т.е. има име и стойност. Стойността може да я задаваме ние. Как да кажем на компютъра да ни даде клетка, която да бъде променлива? Просто пишем типа на променливото, сега ще говорим за тях. Integer, както казах преди малко, е цяло число и пишем името, да речем A. И тази променлива може да бъде равна на цели числа. За да зададем стойност на променливата, може да напишем така. A равно на 5. Или още по-кратката версия, ето така за същия ред. A равно на 5. Сега ще ви покажа какво ще стане, ако направим така. Излиза. А като махнем кавичките, добре, F9, излиза 5. Защо? Защото, както казах, всичко между кавичките програмата го разбира за текст. И затова изкарва А. Като няма кавички, програмата разбира, че това е променлива, на която искам да изведем нейната стойност. И затова излиза 5, защото стойността на А е 5. Добре, сега нека да поговорим за другите видове променливи. Има integer за цяло число, float. Float е за такова. Е за число с десетична запетая, с 4 символа след десетичната запетая, а пък double е за такова. За число пак с 5 символа след десетичната запетая. Има още много видове за числа, примерно unsigned, long. Това е променлива от 0, която е, нали, цяло число. Не цяло число, каквото и да е число, което може да има стойност от 0 до не знам си колко милиарда. Има много типове променливи числа, които може да видите в интернет. Сигурно ще оставя линк. Така, да махнем това. Нагоре писа за числата. Сега, има char, което е съкратено от character, което е символ. Това е променливо, когато може да има стойност само един символ. Ако са два, не може. Може само един. И част, за да се даде стойност, пишем равно и ето така, единични кавички. И вътре пишем символа, който искаме. Символ може да бъде и число. Така, като сме на текст, има и променлива string. String е, за разлика от char, не е един символ, ами може да бъде цял текст. И програмата няма да каже. Ето вижте, сега ще ви дам пример. Ако напишем тук Hello World, или ще кажа. Опа, да. Стринга винаги е с кавички. Така, вече поговорихме за променливи. Сега ще поговорим за оператори. За, обикновените математически функции. Ето виждате, написах плюс 5 плюс 5. Опа.
5 плюс 5 и програмата ще ми изведе 5 плюс 5 съответно, но не като текст, ами като стойност, 10. Казвам на програмата, изведи ми стойността на 5 плюс 5. И тя го прави. Така. Нали, вие знаете вече, ако го напишем в кавички. Ето така. Б. И ще ни изведе съответно 2 плюс 3. 5. Нали може съответно деление. Така. Като пуснем програмата, забелязайте, че тя не тръгва. Седи се така. И чака и може да въвеждаме нещо. Примерно да въведем 51. И излиза 61. Така. Защо? Cin е оператора, ако махнем C-то, ще се десетите, нали, че е in, вътре. И това всъщност може така да даваме стойности на променливи, да ги въвеждаме от клавиатурата. Но преди това задължително трябва да ги декларираме. Така, на C и никога не се пишат кавички, апострофи или n-line. Запомнете го, никога не се пише. Така. Сега нека ще ви покажа, примерно, ако имате две променливи. Вместо да пишете два реда, примерно sin A, sin B, може да го напишете пак така с отделен информационен поток. Да го отделим. При sin информационният поток е наобратно. Може ето така да направим. И трябва да ги въведем и двете. И примерно да изкарам A плюс B. Да видим. 1 и 2, 1. Видите, че чара е винаги по един символ, така че щом е 58, програмата ще го разбере за два символа. И се едно я въвела и двете. Може да въведем Х, Ж, всякакви такива числа за изглеждане на хвърля. Може и стрингите да въвеждаме на цели изречения и всякакви други променливи. Приятели, аз мисля, че това е за този урок. Надявам се да ви е харесал, да ви е помогнал. Ще има още уроци, очаквайте ги скоро. И чао!